Криско! Здравейте, хора! И днеска ще видим колко дълъг е пътя от училището до работата на майка ми. И ние започваме сега. Така. Да. Аз не бих бягал, защото не искам да се спъна. Защото още когато вървя, вие виждате колко много неща има, на които да се спъна. Да. Ау. И продължаваме. Някакви рисунки са си правили тук. Ето още. Какво? Добре, не знам. Не знам какво означава той. Така. И понеже днес е рождения ден на мама и аз си направих картичка, аз сега ще й намеря едно цветенце. Да, едно цветенце за мама ще намеря. Обаче за сега нека продължаваме нашия път, докато не намерим цветенцата. Аз помня, че за последно аз бях видяла едно цветенце ето там. По-скоро аз бях взел едно. Сега ще видим дали там все още има цветенца. Че стана дълъг пътя, нали? Да. От училището до тук много. Ето сега ще погледам за малко цветенце дали има тук. Добре, няма коли и няма цветенца. А може би те бяха някъде насам. Не, просто са ги махнали. Почакайте, тук има ли? Не, и тук няма. Просто продължаваме докато не намерим някакво си цвете. Аз винаги минавам под блоковете. И какво? Нищо няма да ми стане. Това цветенце ще бъде супер за мама. Аз мисля. Добре. Ето, още малко и съм там. Ето, още малко блока и сме на 10-ти клон. Да, вярно е, че по физическо аз не пушкам. По-скоро, вярно е, че по физическо аз пушкам. Обаче само днеска, понеже аз само вървя, ето заради това не пушкам. И почти сме тук. Когато пристигна пред входната врата, видеото ще спре. Оу. Да. И май няма цвете. Тук пък пчелите могат да живеят. Ще взема той. О, тук са го поправили вече горе-долу.
И мама ме чака. Добре. Иначе за сега кола. Внимаваме. Ето я нашата. Ето я нашата любима кола. Ето я любимата ми отворена врата на работата на мама. Добре, айде, чао. Криско.